Ние вървим по пътя, който е начертал за Движението за права и свободи почетния ни председател доктор Ахмед Доган. За права, свободи България, но достойно. Не само името, идеите, идеологията, ние сме ги изстрадали. Ние сме преживели майските събития, ние сме преживели нелегалния период. Ние сме дали нашия принос с жертви, които всяка година отиваме, почитаме, празнуваме, поклоняваме глава за жертвите. Те са жертви за демокрацията в България. Ние докарахме демокрацията в България. Ние сме основният човек, който е предвижил България за членство в НАТО и в Европейския съюз. Ние сме дефинитивни, отговорни, предвидими евроатлантици. Никой не може да ни отнеме нашата ориентация. Ние сме евроатлантици, за да има права и свободи за всички България. България да бъде правова държава с правилни норми, върховенство на закона. Но, за съжаление, искам да питам тук уважаваната институция, Министерството на вътрешните работи и правоохранителните, кой охраняват и какво охраняват тук? Какво охраняват? Има надлежна документация. Всички отговорни институции в България да се придържат към държавността, към правовите норми за права и свободи, за починението на правата и свободите на всеки един. Доктор Ахмед Доган е човека, който обитава и живее там. Всички го знаят това над 20 години. Така ли е? Да! Така че не е редно и резонно да няма достъп. Днеска над 2500 човека. Благодарим ви, от цяла България сте тук. Има подкрепа за нашия лидер, за почетния председател. И над 500 колеги са в Бургас на Росенец. Те също оказват моралната подкрепа и истинската подкрепа за нашия лидер. И да бъдем готовност, за да продължим нашите действия. Ние сме носителите, един от основните носители на демократичните принципи. Какво искаме ние? Искаме нормалност в държавата, нормално функциониране на институциите. Затова за пореден път ще призовем всички институции в България да се придържат към държавността, към нормалността. Къде е държавата в този момент? Къде е държавата? Чувствате ли? Вчера се обърнах да проведем телефонен разговор с служебния министър-председател. Все още не ми е върнал, пак ще го потърсим. Ще искаме среща с компетентните министри, които имат отношение към тези събития, които се развиват, за да имаме ясна и точна позиция. Ние искаме нормално да функционира правителството, служебното. Искаме честни, справедливи, открити избори, справедливи за всички нас. Надявам се, че това ще бъде изпълнено, ще следим тези процеси и за всички действия ще реагираме за всички анормални неща. Днеска благодаря на всички ви с похода, който направихме за демокрация, да се знае, че ние не искаме да има зависимости в правителството, в управлението на България. Трябва да има открито правителство, което да е открито и директно към гражданите, за хората. Страната има нужда от това. Ние сме отговорни и това ще реализираме на изборните урни. Там се решават проблемите на демокрацията. Убеден съм, че ще бъдем силни на 27 октомври. Скъпи брати, сте съединици. Ние ще продължим с нашите действия, докато се постигнат целите, а то е спазване на правовите норми, на принципите на правото за всеки един от нас, за върховенството на закона. Бъдете ми живи и здрави, много поздрави там, където отходите. Оставаме тук, докато не бъдем допуснати. Да. Благодаря ви, господин Кичаров. ДПС! ДПС!